Знаете ли какво е ефективност на планината? Ефективност за всички елементи се изчислява по този начин. Имате 10 отиграни топки. 10 възможности за атака. От тях сте отиграли 4. 4 точки сте направили директно. Това е позитивност на вашата атака. 4 от 10 е 40%. Нали така? Обаче от останалите 6 топки, 2 пъти са ви хванали на блок. Значи това са 2 негативни атаки. Значи имаме 4 позитивни. Нали? Казахме 4 сме отиграли. Тия са 4 позитивни. Обаче имаме и 2 негативни. 4 минус 2 какво е? 2. 2 от 10 колко? 20%. Значи ефективността ни в атака е 20%. Между другото, 20% на висока топка ефективност не е хич лоша ефективност. Да, да, обаче, въпреки че го тренираме, може да се случи така, че те ни блокират. Какво друго ще тренираме, като те ни блокират? Подсигуряваме. Ние ще направим схема на подсигуряване, в която знаеки, че ще натроим блок, тук ще има един, тук ще има един, тук ще има между двамата един и така нататък. Обаче, как ще го изтренираме това? Ако сложат двама човека един за друг, има ли ефект? Не. Значи ние ще трябва да изработим такава система според отбора, който имаме. Разбира се, че да ги разположим по такъв начин на терена, че те да могат да вземат максимален брой топки. Ама технически те как ще вземат тази? Как се подсигурява? Клякаш под нападател. Това е първото и добре. Клякаш, ако не го спиш прав и да очакваш такова. Друго, какво трябва да правиш? Знаеш, ти задам въпрос, къде гледаш? Гледаш топката. Грешен отговор, ама тотално. Гледаш топката и не мога да подсигуриш нито една топка. Гледаш топка не правиш така ли? Защото тя удара там е такъв, че нали, като забие някой, ти първо не можеш да си обръщ главата толкова, но никога не можеш. Тя топката най-накрая ще дойде от блока, разбираш ли? Тя няма долу от нападател, който забива втора линия. Значи ти гледаш блока, не гледаш топки. Ще гледаш повърхността, от която ще отскочи топка. Защото като му видиш ръцете как са му обърнати на блок, ще можеш да разбереш къде ще отскочи. И освен това оттам тя идва директно към тебе вече. Трябва да го кажеш, това ще стане така, така и така. И ти да носиш отговорността, че това ще се случи. Защото в обратния случай означава, че не си подготвен. Ти не можеш да му кажеш то неща, да му кажеш, ми виж ти според зависи, нали виж как да го направиш. Може по някой път и да сгрешиш. Един финал го загубих от Кунел в първенството на Италия, защото аз бях сметнал, че ако успеем да спрем Владо, тогава играеше Владо Николов в Кунел и Вайсен на другата страна, основните нападател, един им център беше без значение, другия така. Ако пиеме сервис там, надига на това, надига на това, подготвил съм си матча и си казвам, ако спреме да ги успея да ги лимитирам, тия да следят под 30% ефективност и двамата в нападение, нали, и на такова, ще спечела матча. Оставяйки един от техните нападатели, нали, че мод това беше паролос. И аз така си бях програмирал матча. Да, ама Симон е паролос и направи 23 точки в този матч. Нещо, което преди това не беше правило. И аз трябваше да го търпя цял матч и го търпях и най-накрая загубих матч. И аз загубих финален матч в италианското първенство, защото Пароди направи нещо, което аз въобще не вярвам, че той може да направи.